Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е Бойко Станкушев. Добър вечер, здравей, добре дошъл. Добре заварил. Преди малко каза от колко години се познаваме, то вече наистина 40 години някъде. И две. Да. 42. Аз като постъпих, ти много давно работеше в телевизията, в БНТ. Значи, това беше БТ. Да, българска телевизия и беше една. Да. Аз онзи ден гледах една снимка и си спомням, че ние в цяла България сме били трима или четирима говорители. Така е. И това беше наистина златен период. Колко време работи в БТ? Ами аз с едно прекъсване, ами 24-5 години редактор, съм. Редактор, всичко. Аз почнах като стажант. Да. После станах стажант, редактор, репортер, редактор. И а не както обикновено става напоследък, директно. Не, аз като станах директор, бяха вече минали 12 години. Да. Така че 12 години се засилвах. Но съм обиколил там всичките възможни редакции. Почнах при Даниела Кънева в Света в действие, като помагач на редактор. Тя беше много интересна редакция, защото великият Владилен Попов Ленчо, който всички знаят като шахматист и спортен коментатор, беше политически наблюдател там. Сега ние ще излъчим една снимка. Твоя. Много ме впечатли, когато я видях. Това е снимка, може би, час преди началото на големия митинг, преди 30 години. Повече от час, защото се строи се сцената на самия Орлов мост. Това е 2-3 минути след като е спряно движението за неопределено време. Докато свърши митинга и се махне сцената, т.е. до през нощта беше затворено движение. А добре, Бойко, защо 30 години след този грандиозен митинг все още се усеща някаква носталгия по соца в хората? А носталгията по соца, причините са поне две или две групи причини. Mm-hmm. Едната група причини се състои в това, че хората са задължени, принудени, просто няма как да се грижат за себе си. Да. Не всеки би желал да има достатъчна свобода, като цената е да отговаря за прехраната си, за дома си, за всичко. По времето на соца ти много добре си спомниш, че дори да искаш, не можеш да не ходиш някъде на работа. Трябваше да работиш. Те минаваха, едни колеги събираха по кафенетата. Да, и кварталните ходеха по къщите, звъняха по вратите и ти казват, ти защо не ходиш на работа? И ако не си намериш, ти намираха някаква работа. Обикновено по някакви обекти строителни. Ама то е така, защото след 45 години, в които живяхме, е напълно нормално едно общество като нашето да бъде неподготвено за тези промени. Ами така е, но през 89-та година всичко толкова внезапно се случи за огромната част от нас. Да. Нали? Който сега твърди, че е знал, че нещо ще стане, да лъжи. И хората бяха неподготвени. Една от причините за този латентен стрес в част от хората, които почват да развиват от несигурност и от страх за препитанието основно, носталгия по миналото, е това. Това нещо не може да се пренебрегне. Виждаме кадри. Втората причина, и това все пак при хора, които имат малко по-такава семпла ценностна система, е, че са отвратени от това, което се случва в политическото пространство, от очевидния грабеж на народа, от хора, които са успели да се доберат до властови позиции, до голям бизнес. Така е. Неспособността на обикновения човек да си го обясни, а камо ли да противодейства, води също до едни такива сантименти, които те връщат назад във времето. Тук няма идеология, да знаеш. Да. Значи най-големите комунисти, които успяха да забогатеят, не казвам, че само те, но и тях, ако ги питаш, и те в никакъв случай няма да искат да се връща миналото, защото за човек, който е интелигентен, подготвен, самосъвършенства се, подготвя се,
комбинативен и други качества, е сравнително лесно да живее добре в момента. А помниш ли в телевизията... Особено ако прави сделки с морала си. А помниш ли в телевизията как много така отявлени комунисти започнаха да си хвърлят партийните книжки? Да. Беше уникално, аз никой не ги забравя. Да не споменавам имена. Почти всичките ми, да, не аз споменавам имена. Аз се виждам с някои от тях. Да. Те почти всичките ми шефове си сложиха значки на подкрепа и на СДС. Аз по време на промените направих първата организация на подкрепа в телевизията и към 20-я ден бяха 2000 души. Да. Ние бяхме към 3000 души в телевизията тогава. 3606 души взимаха заплати на 10 ноември 89-та година. И от тях 2000? Еми, нещо такова горе-долу. Не си ме пропуснал тогава. После много хора ходеха на митинги, за да ги видят, че ходят на митинги. И някак си това беше в стремежа им да се афишират като новия тип хора, да се реинтегрират в бъдещето. И между другото, това е една от, как да кажа, от прослойките в българското общество, която е много виновна за нищо ставането до ден днешен или почти. Не. Това са хора, които се пребоядисваха перманентно. Аз имам съвсем реални личности познати, от които 2-3 са известни хора, които смениха по 9-10 партии, ма с членски книжки. Да, така. Да. Да. Като тук включвам, нали, БКП до промените, БСП и след това се почва. СДС, после се нароиха СДС-тата, имаше разни други леви, пък някои станаха социал-демократи и така нататък. До, нали, царско време, после вече в ГЕРБ. Профила, между другото, на активистите на организираните активисти на членска партия ГЕРБ е изключително разнороден. Там има хора, които са гласували навсякъде, където може се сетиш. Проблема е обаче, че в ранното СДС на времето също имаше много такива хора. И това са тези, които гледаха да си оправят живота. Нали? Ходеха с значки, с байрачета, ходеха на митинги, викаха. Те най-силно кълняха комунистите. Не. Искаха да пращат БКП в Сибир. И така нататък. Иначе от тези други важни, как да кажа, социални страти, защото, нали, класи няма, имаше две групи активни хора. Едните, които активно се опитваха, честно, вярвайки, убедено да, нали, да станем демократична страна. И други активни, които гледаха да не станеме, защото си представяха, това най-чугунените глави от едно време, че някой ще им вземе имането. Всъщност, голяма част от първата половина на прехода, именно хората от старата номенклатура, сега всеки го знае, успяха да натрупат някакво богатство. Аз гледам тези кадри, които... Но е пълно между другото с гладуващи комунисти, които все още си вярват. Това пък също е интересен факт. Това е много интересно, но... Е, всеки познава такива. Да. Един човек, като не може да лъже, има някаква съвест, без значение в каква политическа идеология вярва. Аз си спомням и нещо друго. Наши колеги, които заклеймяваха гнилия капитализъм, помниш какво беше? Изведнъж за тях той стана най-светлия лъч в живота им. И ми сега в момента говорим за нещо, което се нарича, нали, криза на характерите или разпад на ценностите. Но реалната причина да се изключително много да се забави прехода в оня хубав, лъскав, слънчев вид, нали, който си го представяхме, да станем заможни, да има силна средна класа и така нататък, е, че не можа тогавашното СДС и главно неговото ръководство да излъчи лидери-експерти, да диференцира функциите вътре и да има достатъчно хора в тогавашната коалиция СДС, които да разбират от икономика, от така финанси, от външна политика, от отбрана. А имаше и доста много внедрени. Това е една тема за друг разговор. Ще го проведем, но аз си мисля, пак гледайки тези кадри, къде отидоха всички тези хора? Тук са си живи и здрави са. А СДС го няма почти вече. Еми няма, то не може. Значи в всички бивши социалистически страни, тия първите партии, които започнаха промените,
Те се изчерпаха и обраха негативите от недоволството. Недоволството идва главно от това, че бяха много големи очакванията. Да. Нали? България на Швейцария, да, на България. Площадите бяха пълни с хора, които съвсем убедено вярваха, че за 5-6 години ние ще догониме развитите западни страни. Да ти покажа едно заглавие от вестник 24 часа. Той е от 6 юни. Едно интервю на Георги Марков, но много ми хареса. Виждаш го на плазмата сигурно. Виждам. 5 часа пяхме, а след 3 дни плакахме. 1 милион на митинга на Орлов мост. Ами, според мен бяха, да, горе-долу 1 милион със сигурност. Толкова бяха до хотел Плиска беше. Мисля, ако ме питаш за личното ми мнение, аз тогава отговарях за предизборните предавания на СДС. Бях определен за такъв. Между другото, да, на снимката на булеварда съм в това си качество. Mm-hmm. Моето убеждение, работейки по, доколкото е възможно, по архиви от тогавашните избори, около 500 000 гласове бяха преместени от едната страна в другата страна. И поради това СДС не спечели, а загуби. Но има и още една причина, че българският народ не беше подготвен за толкова рязка, радикална промяна. И мнозина предпочитаха да вземат изчаквателна позиция. Особено тези, които не бяха патили от комунизма, не са репресирани, не са гладували, да, не са били по лагери, нямат такива родственици. И те казаха, бе, чакай сега да видим. Взеха изчаквателна позиция и подкрепиха статуквото, т.е. да си остане БКП, което се казваше вече БСП, на власт. Така е, но... СДС щеше да спечели с 6-7%, ако не бяха обаче изборните фалшификации. Не с много, но щеше да спечели. Ние забравихме и някои от лицата на прехода тогава. Помним ги всички. Лиана Панделиева, Христофор Събев даже. Да. Какво стана с тези хора? Къде отидоха? Тя си работи като колега журналист, пише. Отец Христофор не съм го виждал от едно от последните ми предавания, които водих в Евроком преди 12-13 години, може би малко. Да, толкова. Преди около 12 години. Той беше гост в мое предаване в Евроком, още докато беше долу на Тодор Александров. Аз съм го снимал във Велико Търново. Той имаше един период, който беше заминал във Велико Търново. Нещо по отплюспването имаше нещо. Той се върна от Съединените щати и си живееше във Велико Търново. Mm-hmm. Да. Нямам представа къде е. Добре, сега 30 години по-късно, как виждаш ти страната ни? Телевизиите, медиите? Страната се развива недостатъчно добре. Благодарение на това, че са превзети, обсебени цели сектори от икономиката, от хора, които със сигурност не заслужават да им бъде делегирано това право и това богатство. Така е. Тук ключовия термин е не толкова грабеж. Защото кой какво откраднал, откраднал. Вече ако се връщаме назад времето, трудно може да се докаже, пък и да се докаже какво. Да. Тук проблема е в неспособността да се менеджира един или друг сектор от икономиката. Това е единия проблем. Втория проблем е липсата, особено в така средите на българската интелигенция, която, слава Богу, си е жива и здрава, липсата на ясна представа, на ясна визия за някаква схема, методика, по която може да се обърне този процес. Защото при повсеместна корупция на всички нива, от най-горе, значи от най-първите хора в държавата до някакви маргинални такива нива на дребни служители, всичкото това като му падне зима и няма коректив. А няма коректив, защото все по-малко ефективна става съдебната система. Това е поради, това е поради, между другото, и в Конституцията има записани текстове, които гарантират тя да е такава, каквато е в момента, но тя реално е зависима и от другите власти, зависима и от едрия капитал. Това се отнася с най-голяма степен за специализираните органи в съдебната система, които би трябвало да се занимават, да разкриват и да дават на съда особено тежки случаи на грабежи, на корупция, на фалшификации и така нататък. Това не се случва.
има един антагонизъм, който произлиза от начина, по който се сформиран Висшия съдебен съвет при избора на съдии и на другите магистрати изобщо. И според мен някой ден, не знам дали ние ще сме живи, скоро трябва една промяна на Конституцията да започне от това. Още повече, че последният доклад за състоянието на съдебната система на Съвета на Европа, който четох преди два дни, значи той излезе миналата седмица, обръща много сериозно внимание на всичкото това, за което в момента говоря. Успехите, които те признават, са горе-долу от общо 19 точки, които анализират, по отношение на доста незначителни неща. Например, че сме осигурили прозрачност и в интернет, да, в сайтовете се качват съдебни решения, дела и така нататък. Но по много други въпроси няма абсолютно никакъв напредък. И не случайно, така бих казал, ако имаше начин да се обърнем към българското гражданство, разделителният камък е отношението към действието на прокуратурата. Това е много интересно. И ти ли прави впечатление? Подкрепа за главния прокурор, много гласове и протести срещу. Аз знам каква е причината, но искам да кажа следното, че всяко едно общество, което е разделено по поне 2-3 ключови проблема, много трудно може да напредва като едно цяло. Добре, ти когато беше програмен директор на първа и втора програма тогава... Да, това някой... съм единствена, който е бил на двете. Да. Някой опитваше ли се да ти пречи, да налага мнения? Да, но аз не обръщах внимание. Тогава бях толкова голям оптимист, че прецених, че кучето си лай, кервана си върви. Извършихме реформата в програмата на Българска телевизия. Между другото, имах, за което съм благодарен и винаги ще го казвам, на колегите от телевизията, защото страшно много силна подкрепа, истинска подкрепа и професионална и човешка получих. Между другото, почти без разлика от тогава манифестираните политически пристрастия. Подкрепяха ми много леви хора, които казаха да, трябва да се промени, крайно време и ние го знаеме. Това е въпрос на професионализъм, на гражданско достоинство. И никой не е упражнявал някаква цензура върху нас, като започнат да ме питат сега непрекъснато. Не. Тогава е било страшно. Никой, аз не мога да си спомня. Даже сега в определени моменти... Аз мога да дам примери за опити, обаче нито един от тях не е минал. Да. Гарантирано. Така е. Между другото, първото, което направих, когато влезах в кабинета на директора, извинявам се, да срежа кабелите. Имах две петулъчки. Помниш ли те специални телефони? Да, големите белите. Които бяха за връзка с... ЦК и така нататък. ЦК, Държавна сигурност, Държавния съвет, Външно министерство, Вътрешно министерство. Ти в кой кабинет беше тогава на... Бях кабинета на другаря Петър Кожухаров. Да, защото... Това има ли някакво значение? Има, естествено, защото той беше шеф на новините, знаеш. Не, той беше шеф на новини, на публицистика и на всичко. Защото, по време на промените шеф на новините беше... Нали, четах новини непрекъснато и... Явор Цаков беше по време на промените шеф на новините. Преди него беше Конакчиев. Да кажем няколко думи за един човек, който е доста така пренебрегнат днешно време за развитието на телевизията, Иван Славков. Аз работих под знамето на Иван Славков малко по-малко от 2 години. Да. По негово време аз бях така някаква дребна бурма, разбира се. Да. Но със сигурност мога да кажа, че първо, това, което се вижда и е доказуемо, ако извадите от библиотеката стари вестници, където програмата на телевизията тогава. Да. Ще го кажа на моите приятели, десни политически функционери в момента. То звучи парадоксално, но е факт.
съотношението между западна продукция и друга е в полза на онова време, когато той беше генерален директор. Защото като изключиме петък съветската телевизия, значи една вечер имаше западен сериал и той американски сериали имаше доста. Не знам и дали Студио Хикс беше с тия... Студио Хикс, френски филми, да. Имаше вечер на европейско кино. Понеделник телевизионния театър, ами той телевизионния театър, 90% от постановките, които се дигаха, бяха на западни драматурзи. Спомням си, Котка на горещла, Маринен покрив и така нататък, да. Нали, разбира се, те внимателно се подбираха, но класика западна вървеше непрекъснато. И разни леко такива, дай сега им викаме, са пунени. Понеже се събрахме за 30 годишнината от прехода. Имаше концерти, се излъчваха с чужда музика, западна. Да споменем само така някои имена на новогодишни програми. Специално идваха в България. Тина Търнер, да, Eruption. Да не ги изборяваме всички. Всъщност, така верни на идеологията и рупори на пропагандата, чисто комунистическа, бяха новините главно. Да. Да. Друго... Иначе в тази така културната част... Аз съвсем сериозно ви казвам, замете, извадете на посоки от този период 5-6 вестника с програмата на телевизията и ще видите това. Така е. Това ми е отговор за Иван Славков, който иначе няколко пъти на стълбата сме виждали. Нали? Спира, говори, питате, кажи това, що. Това е. Не трябва да ги забравим контакти. И тези хора, защото след него минаха много. След него практически всички, които дойдоха, в различна степен, разбира се, изобщо не се опитаха да контактуват с така редовите служители. На 10-ти етаж директно. Нямаше го това нещо. И тогава се създаде една много силна иерархизация, която позволи на средни и някои по-големи шефове да злоупотребяват с властта си, спекулирайки, че генералният директор така е казал. Което много често се оказваше невярно. И в стремежа си да се харесват на режима, те пренатягаха бурмите, да, и доведоха до един отлив от телевизията по това време, защото всяко прекаляване води до недоверие, често и до погнуса в зрител. Аз си мисля, че ние много можем да говорим за тези 30 години. Но сега пред мен е твоята визитна картичка, Бойко Станкушев, директор Антикорупционен фонд. Защо толкова вече много години след като сме в Европейския съюз и 30 години след прехода, за който говорим, ние сме страната с доста висок процент на корупцията? Ами защото първо, причината е, че няма реално разделение или достатъчно разделение на властите, така че тази власт, която би трябвало да контролира другите, да я контролира достатъчно силно. Те са взаимообвързани, взаимозависими. С всякакви позволени и непозволени средства си извиват един на друг ръцете. Шантаж. Ти виждаш какво става всеки ден сутрин, като почнеш да гледаш и да четеш новините. Анима тези всички крупни мастити, бизнесмени, кои отвътре от България, кои вече отвънка, не са еманация на някакви сили, които са сред сценаристите на прехода. Ма колко комисии имахме? Антикорупционни, компи и така нататък. И като че ли нищо не стане? Между другото, компи е една страшно недомислено създадена институция и тя няма как да бъде ефикасна, защото се избира по един много глупав принцип. С просто парламентарно мнозинство, 50% от гласувалите плюс един. Ето е ясно, че които управляват и техните коалиционни партньори винаги имат повече от 50%. Т.е. Компи, която е създадена за да търси злоупотреби, незаконно обогатяване и така нататък и да конфискува, да предлага за конфискуване, тя срещу всеки друг би тръгнала, само не срещу те, които са ги избрали. Така което е. Е парламентарното мнозинство. Знаеш ли какво си има недомислици при избора на съдии, при термините, които трябва да минат, докато един млад юрист, нали, трябва да мине 5 години, за да му дадат карт-бланш да стане истински съдия. И всичкото това е едно мачкане, деформиране, обезверяване. Има преди, че много хора честни в магистратурата,
всичките и подразделения са не по-малко обезверени и отчаяни, отколкото аз и ти и колегите тук и хората по улица. Така е, но защо... Но не смея да кажат гък, да, защото стават в миг гладни. Така е. Но това защо е след тези 30 години десно мислещите хора в България нямат това необходимо представителство в обществото? Ами защото не могат да организират действени, активни, разбираеми от хората политически формации, които да грабнат вниманието им, да ги накарат по-активно да се отнасят като граждани към случващото се в страната, да си припознаят лидерите, които да вкарат чрез той единствения начин гласуване в парламента и те да устоят техните права и интереси. Според мен в България няма нито една, поне в парламента, дясна парламентарна сила. Какво стана с синьо единство? Ми, нищо, създаде се и изчезна, както всичко друго. Така е. Виж сега, ако нямаш здрави контакти и не си функция на олигархията, трудно мога да създадеш дори малка политическа партия в България. Добре. Моето абсолютно убеждение е, че всички за това са създадени и бъдещите, които някои от тях са в момента в период на създаване, на ферментация, нали, правят активно партийно строителство, нали, на Слави Трифонов и на Майя Манолова и Възраждане и така нататък. Всичките се създават също заради това. Че тук проблема е на БСП и на ГЕРБ главно, защото късат от тях гласове. Но ако ще е същото след време, на мен лично ми е все едно. Хич не се интересувам как се казва една партия. Интересувам се дали тя ще допринесе за по-голяма прозрачност при разпределяне на публичните ресурси, за гарантиране на справедливостта, включително и чрез иницииране на законодателни промени и то на ниво Конституция, за да може с цялото това позорно нещо, което се случва, един ден да се приключи. Ами като че ли струва ми се, че ние бяхме много наивни в... Много. Защото и левите, и десните проявиха еднаква наивност. Говоря за почтените народ, хора. Да. И... Пълно е с нещастни, стенещи социалисти в България. Не по-малко, отколкото са определящите се като десни. Но все пак трябва да намерим една повратна точка. Нещата не могат да продължават така. Ами трябва да се изчисти една платформа, която да е главно не на идеологическа, а на ценностна система. Тя, нали, може да е център дясна или център лява, може да са и две. Обаче основните, основополагащите принципи трябва да са едни и същи. И повярвай ми, българина си е жив и здрав, той е прагматик и в момента, в който му се даде наистина една почтенна оферта за една нова политика, която да обслужва народа, а не 200 души, които притежават 95% от националното богатство, тогава нещо ще се размърда. На тая фаза обаче сме по-скоро в едно апатично такова агрегатно състояние, защото някакво си кривим душата, такива сериозни проекти, действени, които да пленят съзнанието на хората, най-малкото поне заради децата и внуците им. Да, но няма. Няма. Както и не се говори по правилния начин. Но темата за езика на посланията е една малко по-различна тема. Той за... Важно е, защото не всеки е длъжен да разбира всичко, когато ти му говориш сложно. Защото ние трябва да поговорим с тебе за това дали е защитена достатъчно добре свободата на словото в България. Не. Но това, Няма държава в Европа, която да е с толкова много уволнени с и без обяснения журналисти. По броя на дела за съдебно преследване също, заплахи. Това е абсолютно сигурно. Но са си виновни самите журналисти, защото я ми кажи, има ли реално функционираща професионална организация на гилдията, която във всеки един случай да реагира, да осигурява, да речем, адвокатска защита, да поема разходи, да прави разследвания. Не. Защо колегата от Нова или от BTV или от Евроком е изхвърлен на улицата. Няма. Ами като няма, значи ние не искаме да се спасяваме. Ние и тук е един народопсихологически проблем, който е описан от много български писатели и най-вече... следователи. Ние трудно се самоорганизираме, Николай. Да. Самоорганизацията е голям проблем на българския чип.
Тя може би не съществува повече от 100 години. Вероятно, останите на произвола на съдбата с избити командири на бойното поле по време на Балканската война, на междусъюзническите войни, войници са се самоорганизирали и те за това са оцелели и са побеждавали. Аз не виждам друг феномен исторически от тогава насам, който това да се е случило. Всичко друго е подстрой, принуда, ограничения, ликвидиране на партийната система и политическата 9 юни, ликвидиране още един път на 9 септември. Утре е 9 юни. Да. Ще говорим за това в предаването. Фалшифициране на политическата система и фалшифициране на вота на избирателите след 89-та година. Един последен въпрос. Според тебе, какво ще променят тези скандали, които така се развиха последните няколко дни? Божков, сега госпожа Танева и така нататък. Ами създават се на това бойно поле, се създават много фронтове. Той фронта не е само от сам и от сам, от двете страни. Нали? Няма барикада. От много страни се гърмат. Предполагам, че това нещо ще доведе до поява и на нови играчи, които ще използват, надявам се, поне позволени средства, да не се върнем в мутренските години. Всичко това малко или много ще извади на бял свят истини, за които хората не се досещат. Тези истини общо взето могат да се сведат до едно единствено нещо. Тежки злоупотреби, грабежи, обогатяване. В много от тези крамоли, престрелки, компромати се защитава главно личния интерес. Значи, когато един олигарх, който има няколко стотин милиона или един милиард, напада друг, очевидно, че баницата е изтъняла. Сега пак ще има десетки предизборни обещания, нали, предстоят избори до година. Ти помниш на времето, когато може би имало някакви по-такива умни диригенти на процеса на прехода, на 2-3 пъти създадоха едни организации на най-богатите там. G13, Клуб Възраждане, едни такива, за да не се бият, защото имаше достатъчно. Много беше изнесено, много имаше и вътре. В структуроопределящите отрасли на икономиката, те още буквално първите няколко месеца взеха всичко. Обаче вече не е така. А и като напълно се свършат европейските пари, тогава ще стане още по-интересно. Много ти благодаря за днешното гостуване. Ще продължим тези разговори. Време за реклами и новини.